Сарафов, който е с изтекъл мандат, между другото, но... Идиоти, а те се след това... Оттам да започнем. Гледат собствените интереси, а не гледат интересите на народа. И цялостно просто опитват да перат пари. Много е нагло всичко, много е безочливо. Повече от другите, ти за да крадеш постоянно трябва да мислиш, че си над всички останали. И за хора, които са нагли. Убедена, че всички ние имаме една обща кауза. И тази обща кауза не е бюджетът. Лорда, в Брюсел, в Бургас, в Варна, в Грац. Пускате своя вод в урната или на машината. Благодаря ви. И че мутрата Борисов днеска не е... Наблюдава протестите в България. Сега отиваме на сцената при Тошко, който е намерил